Това видео ще ви направим част от нашето едномесечно пътуване в Източна Ява или East Java. Ние сме Bulgarian Nomads. Ако не знаете с каква цел правим нашите видеа и каква е целта на канала ни, то целта на нашите видеа е да ви споделим нашия опит от пътуванията ни и да ви покажем как можете сами да организирате вашите пътувания без помощта на туристическа агенция, като спестите в пъти пари, които можете да използвате в това да удължите вашият престой или да посетите повече места на мястото, на което отивате. Стъпка номер 1 е закупуването на самолетните билети. За пореден път избрахме да закупим нашите билети от Qatar Airlines. Ако искате да разберете защо, може да изгледате видеото ни за Бали, което е някъде тук, и ще разберете защо винаги избираме тях. Вариантите да достигнете до Източна Ява са няколко. Първият, който ние избрахме, това е да направим резервация чрез приложението на Qatar Airlines и те ни организираха вътрешният полет от Бали до Сурабая с Garuda Airlines. Тук е момента да ви кажем нещо важно за вашия багаж. Имайте на предвид, че багажът ви няма да го вземете директно в Сурабая. Както ни казаха на нас служителите на Qatar Airlines при чекирането на багажа ни. Защото вие пристигате на интернационалното летище и после трябва да хванете вътрешен полет, което е на съвсем друг терминал. Така че имайте на предвид, правите ли прекачване от интернационален полет и се прекачвате на следващ полет, който е вътрешен, в която и да е държава, вие трябва да си вземете багажа, независимо какво ви казват самите работници на която и да е авиокомпания. Така че взимате си багажа от линията с всички други пътуващи с вас. Може да помолите някой от персонала на летището да ви качат с количките и да ви закарат до другия терминал, от който трябва да отпътувате и там да чекирате отново багажа си. Другия вариант, който може да изберете, както правят много туристи, които са на почивка в Бали и искат да посетят Източна Ява, това е да отидете с скутера си до пристанището, откъдето тръгва ферибота за Източна Ява. Така също спестявате и губенето на време да наемете още един път мотор, като пристигнете в Източна Ява, а направо с вашия мотор слизате от ферибота и потегляте към местото, което искате да посетите. Стъпка номер 2 е запазването на място за вашият престой. Ние отново го направихме чрез Airbnb, защото сме много доволни. Така че ако и вие желаете да правите вашите следващи резервации чрез Airbnb и нямате акаунт към Airbnb, то долу под видеото ще има линк, с който ако направите регистрация, ще спестите до 78 лева при следваща ваша резервация. Ние избрахме една къщичка в една провинция Вагир, която се намира в град Маланг. Избрахме този град, защото бях обещал на мои приятели индонезийци да потренираме с тях и да имаме време да се видиме. Второ, защото имаше някои от местата, които искахме да посетиме в град Маланг и затова го избрахме по-голямата част от нашия престой да бъде в Маланг. Но ви съветваме вие да не правите тази грешка. Първо да си набележите местата, които желаете да видите в Маланг, да си направите сметката за колко дни може да го видите, което според мен няма да ви отнеме повече от 1 или 2 дни, да ги посетите и оттам да се отправите към следващия град. Това е най-добрият вариант, защото забележителности като Бромо и като кратерът Иджен са много далеч от Маланг и ще ви бъде много неудобно да го направите. Относно това как да пътувате в Индонезия и какво ви е нужно за вашето пътуване в Индонезия, изгледайте клипа, който ще е някъде тук, за да разберете как да пътувате в Индонезия. Продължаваме с това, кои места може да посетите в Маланг.
първото място това е водопадък Петунг Севу. Наистина не е един от най-забележителните водопади, които сме виждали, но си заслужава да го видите, защото няма много дълби, а цената за вход може да намерите тук. Същото място, с което е забележителен Маланг, това е Rainbow Village. Забележителен е за много причини, защото къщичките там са поредисани с цветовете на дъгата. Цената за вход е... Както навсякъде, и тук има вход 3000 рупии. И се намира близо до ЖП гарата в Маланг. Имайте на предвид, че в навигацията, като напишете Rainbow Village, може да не ви покаже мястото, което търсите. Затова напишете Джопидан Салам Сату и навигацията ще ви покаже точното място на Rainbow Village. Следващото място, което ви предлагаме да посетите, това е паркът Гоа-Пинус, който се намира на 28 км от Маланг. Сега сме на парка Гоа-Пинус в град Пату. Казват за него, че е най-големия в източна Джава. Входът за него е по 10 000 на човек и 5 000 за вашият мотор. Следващото място, което ви препоръчваме да посетите, това е най-известният и най-хубав водопад в източна Ява, Тумпак Севу. Той се намира на 60 км от град Маланг и е лесно достъпен с скутер. Също така входът за него е 20 000 индонезийски рупии на човек и 5 000 индонезийски рупии паркинг за вашия скутер. Тези 20 000 индонезийски рупии са само за посещението на панорамата на Тумпак Севу. Също така покрай Тумпак Севу има още два много хубави водопада, се стига като следвате реката и за всеки от тях се заплаща отделно. Това са водопадите Ер Терджун и Гоа Тетес.
пропуснете някои от нашите видеа, абонирайте се за канала. За да не определя YouTube алгоритъма какво да гледате, цъкнете камбанката.